Знаете ли, скъпи приятели, кое е етеричното масло, което подхожда най-много на зодия Риби? Това е лавандулата. И защо е така? Тя успокоява и помага при емоционални натоварвания. Подкрепя интуицията и духовната връзка, нещо доста ключово за зодия Риби. Създава усещане за вътрешен мир. Още по-необходимо е, когато рибите потънат дълбоко в чуждите емоции. Други подходящи етерични масла за зодия Риби, това са жасмин, роза и сандалово дърво. Сандалово дърво за медитация и духовна дълбочина. Жасмин за вдъхновение и романтика. Роза за емоционално изцеление и самосъстрадание. Искате ли да разберете кое етерично масло е подходящо за вашата зодия? Пишете в коментари.